групата на БФС за набор роден след 96-та година и уж роден след 96-та година, да видим сега. Тук е намален резултатът, не съм сигурен дали имаше засада. Шут от прах свободен удар, добра по земя, добра намеса на Михаил Михайлов, който първи удара, но притекал се играч в синьо, чийто номер не успях да видя, за съжаление, намали резултатът 1-3.